Здравейте, приятели! Аз съм Христо 2BG Game и тук с мен Pro Gamer. Днеска си сменихме скиновете, той е такъв, но аз съм мръдливе, не виждат хората. Ето ме. Аз бях Фреди. Да видим къде сме. Аз Много се харесва. Какво имам, бе? Това имаш, аз имам телефон, аз имам телефон. Аз па имам карта. Ама те не знам за какво са няма. Айде и да ще играм на... Защото май и тук няма чекпоинти, така че... На тя тъпи сървъри смотани чуцки. Брат, какво направи, бе? Той е как мазно читна. И си мълчи. Добре, това Бабе, да сме ще Аз това няма как да мина. Няма просто. Има как тук виж. Бате, не читвай. Това. Бахти, не читвай. Бате, той читва, не е чест. Не пи... Има ли чест? Сега се читвал. Цила, защото е много трудно, няма как да мина. Еликсир. То ние първо започваме. Еликсир. Fuck you, easy. Това е easy. Първи нормал. Абе, не дай да ги пиеш, бе! Но си каден, за мене няма да остави. Имаш. Иско няма как да скачваме с нашите. Ние стрихнахме. Столбички. О, фак! Те се брои за чекпоинт, така. Виж аз къде съм, намерих някакви си стълбички. Той има една кофа мляко. Що трябва толкова мляко, е? Ама това раз тя се читва! Па ние тук има едни стълбички. Ето, виж са. Ако искаш, ще влизам. Брат, ти взе повечето елексири. За тебе. Стоп. О, тук не е чисто, е. Да видим. Аз... Така. Оу. Сасъм. О, лесно. Оче. Какво беше това? Оче. Свършва ми сайт. О, фак. На всяко едно се брои за чекпоинт, така че... Добре, тук. Чекпоинт! Чекпоинт! Фак. Казах, че всяко едно се брои за чекпоинт. Фак. Това няма. Бях на онова, ама... Айде! Хората ще бъде на части. Само искам да кажа. От тук, че направо на покрива ще отидар на вас. Аз какво казах? Ох, има стълбички. Какво трябва да се минава? Не като тебе е така направо. Но тук взе всичко от честа. В честа какво имаш? Една кофа с мляко. Виж. Добре, айде. О, фак. Добре, това няма как да мина. Всяко едно се бори за чекпоинт. Ефектът тук ми свърши. Не, трябва ми още пъля. Добре, от тук как ще го минеш? От тук там как ще го минам? Фак. Стъпи върху него, така че. Ама аз се върнах от началото. Не знаеш на къде... Ти не знаеш на къде пътя за това. Опа.
който снима един диамант. Ти, ама Иване, сега се читва програма Хикс. Стига, бе. Ето, четвал ли съм, бе? Нема ти читваш до там. Тук сигурно си минала и така направо. Как? Направо тук направо е така си минала. Да, бе, да. И сами дай той един даймънд на мене, аз да го пазя. Що ти взе пълно неща? Аз ще ти дам крава мляко. Какво означава крава мляко, бе? О, фак. Оле! Опа. Това вече няма как мина. Така. Мляко! Да, бе, добре, минал си няколко след. Чакай ме. Зайца ме, свършва. Ой! Аз направо да виж. Тук трябва да се мине, значи това е обичките той. Лесно е. Изи. Опа. Малко четнаха. Изи. Тъй е изи. Само. Сейчас къде си вървим. Виж. Искам. Стига, бе. Така е по-лесно почка. Съжалявам, но тук на леда е пати тъпото и смотаното. Опа. Ей, е изи. Опа. Да, хора, ProGamer Hex начитва. ProGamer Hex начитва, хора. Аз се вървех по нова. Да, видях. Нищо няма в този тест. Стига си читвал. Не става много. Офия. ProGamer Hex настигнахте без чит. О май гад. Чакай да забрах спи елексира. Това няма как се мине. Така. Той е малко... Всъщност той е медиум. Защото... Ау. Имаме елексири. Та, нали? Само тук как да влезнем. Let's go! Какво ProGamer Hex? Хора, това е направо не мога, не става. Съжалявам, ама той не става. Тук има някакви бутони. Не знам за какво съм ще ги взема. Края на света! Чакракача! Края на света! Умрях как? Всичко от начало. Стига, бе! Хора, това не може. Тя дърветата ни пречат. Да. Искам да стигам, бе. Да, мочи, това, бе. Вселенин. Ти какво ме гледаш, а? Какво ме гледаш? Гледаш, брат. Гледах. Още паркурчета. Стига, той няма ли да свърши? О, фак. Ако падна тука... О, фак. Аз това няма как го мина на тъпото. Нито пък стъклото.
Ето, Прогеймър Хикс. Яква ятка. Една бутилка с текло. О, не. О, не. О, има портал към ада. Има портал. Портал. Много паде. О, той е easy game. Да, майка е. Нали? Има е. Според мен има. Фак. Има чест, кое е в него. Ще разберем. Нищо. Ме трябва да оставим нещата тук или... Спри, бе! Остави диаманта в чест, отиди в чест. Значи... Това ще бъде за този клип, да много ви хареса, абонирайте се за моя канал и довиждане!